Е така, с Дакича след малко лутане се качихме тук на Пампорово. Може да видите хотелите зад мен. И сега ще атакуваме Снежанка, да, кулата. Само да е фана в бакграунд, не знам дали се вижда. Така, малко по-различно изглежда мястото, като няма сняг, де. Тук се изглежда като някаква строителна площадка или нещо е такова. Ето е пистата. И ето е кулата, където трябва да се качим. Първо мислим оттам да захождаме към кеша. И сега ще се качим на лифтчето. Защото Дакича е нещо нетърпелив и нещо не му се ходи по това разно поле, нали, нагоре. Затова ще се качим на лифта и оттам нататък вече ще вървим вече щем. Аз викам, давай ти пеша, аз ще снимам отгоре. Добре. Така, качихме се на готиното лифче. Дакича ще го фанали в кадър, горе-долу. Така, вече се качваме към Снежанка. Хубавото е, че поне няма хора, нали? Иначе се наложи да дадем по 9 лева, нали, за лифта, което много не ни се понрави, ама няма начин. Сега по-добре, отколкото да го вървим, пък днес сме кът с времето и бързаме малко. Иначе зимно време, като сме идвали на ски тук, съвсем по различен начин изглежда целият курорт. Нали? Но да, сега ще снимаме околността. Зума ми е бил малко на такова, за да не мога да се фаним двамата на кадър. Аз го размърдах, признавам се. Да, и като се качим, разбрахме, че печата поне е долу, нали? Да не се лъжите да се качвате до телевизионната кула да ви печатат стотите национални обекти, защото май няма хора, не знам. Първо ще отидем да си намерим кешчето, мисля, че от кулата до самия кеш ще вървим някъде половин час, нещо от сорта. Поне така го гледаме на картата, ама случва се и друг път да грешим, така че да, ще видим как ще. Ето тук има разни don't smoke истории и работи, да ги снимем тях. Така, да. И ето кулата се вижда там. Иначе бях забрал какъв кеф е да се возиш на лифт. И да, определено е по-различно зимно време. По-спокойно, тихичко, то нещо сега е нещо шумно, да. Сега единствено моето бръщолеви смущава околната среда. Смущава красивата природа и тишината, на която човек може да се наслади тук. Ако не му дърдорът на главата, нали, Дакич? Така. Добре, мъквам тогава, само ще снимаме. Пистата. Това ще стои на кола, наистина бил много голямо, аз затова не съм се пускал по тази писта. Аз тук се претрепа на първия. Начинаещ скиор съм. Има един филм, сега скоро излезе, казва се Frozen, за едни дет на един лифт. Спира лифта посред зима и те на лифта. И съответно от заглавието му съм. Аз не го гледах, защото беше някакво руско аудио загубено. Аз чакам да ги гледам. И чакам да излезе на английски да го гледам, защото ми е интересно да видя какво са направили. This is so messed up. It's Sunday, and they're not open again till Friday. If we're up here all week, we're gonna die. Oh my god! Oh my god! I'm gonna die of it! Ето е Снежанка, появи се кулата, най-накрая. То най-накрая, защото е минало 2 часа или нещо, те биха 5 минути общо след откакто се возим. Може би това е пътя, за който ти говоря. Но ако е такъв път, да, няма да се качим. Да, наистина е това е пътя. Не, тук с колата. С колата, да, ще е трудно, но майче е това пътя, да, и GPS това показва, че минава някакъв път все пак до кулата, но по-добре лифтчето се повозиш така на високо. Там има и друг път. А може и он е, да. Може и он е, да. Това може да е писта, между другото. Това е писта, да. Значи он е път там. Он е път там, няма нищо. Че се качихме на лифта, нещата са 6. Високо нещо е.
Между другото е в тази хижа, май беше. С такова, веднъж като идвахме да караме ски, пихме чай тук и се топлихме. И аз съм такива. В тази точно. А това е другия, смисъл, другата страна ли? Това е друг лифт. Архитект Петър Петров. Това е архитекта на кулата ли? Къде тръгваме сега? Сега тръгваме направо. По пътеката ме. Пътеката? Да. Поне. Поне веднъж да си улесним живота. Ето между другото, това е точно този път, за който ти казах. Его, излиза е тук. Тук свършва. Така че една жена беше права, може да стигне и с кола тук, ама пътя е такъв. Тук, защото е много красиво. Аз се бъдем мохито. Дай, че го ядат мохито туде. Туковитът няма ли? Мен не ме притесняват, не знам. Не знам ти... Супер. Така, никога не съм идвал тук лятото. И е нещо съвсем различно. Не, че и зимата не е красива, е го пътя, бе. Асфалтиран готин път. Не, че и зимата е лошо, но лятото си е нещо друго. Борчета, работи. Значи ако ни работи лифта, ако дойдеш по-късно с колата, може да скачиш до тук. Това е. Я да видим се. Значи трябва да пресечем пъти и продължаваме се направо. Към кеша. Път държа да отбележа, правим paperless geocaching. Нося си готиния телефон, надявам се да не го загубя някъде. Вместо да разпечатвам разни домашни, както им казва Крел, за да намерим кешчето. Аз си Давай. Днес сме механизирани и той ми намеря някакви глупости, защо не мога да намеря така? За сега не е много успешно да се справим с какво става тук. Ето да не застрелям. Правят си разходски хората. Ако си пак там не е кеша. И това изкашване ти е голям проблем. Разминахме с някакви туристчета, някакви мъгали, пак някакви групи и такова. Днеска баси по-ниски геокешинг. Направо се едно сме в града. И хубаво, че кривнахме по някаква пътечка сега. Уж наближаваме място. Дай, че спира до почивка. И ще видим докъде ще я докараме. А не, близко сме вече, още има 200 метра някъде. Равно се, че се отдалечихме от пътеката, защото с разни туристи такива нещата няма да станат. Сега, от тук право нагоре, през гората. Да. Някаква сека от дърва. Някакви прасета си роват тук. Тук вече картинката между другото много зимно да наподобява модър. Обаче модър на по-напоро беше много по-голям. Ужасен. Но тук си е приятен. Това е терен 3 си. Това е чист терен 3. Кое? 2,5. Добре, 2,5 дай. Може и 3 да се каже. Айде малко дърва за по-добре. Золев. За автомобила. Той върви на Wooden Power. А още един мървоник сме го него поне. Е го срещанеш. Едната е мървоник. Да, бе, видяхме, ама. Виж и гъба. Виж и гъба я настъпва. Иска да мръдна. Как ще мъдне, човек? Ти направи изумя. Добре, това е тази губа, дай да вземем да ядем. Ще ядем, да. Това мървоник не е чак толкова впечатляващ като на обаче. Оп. Какво? Мога да пропадна в него. Ти знаеш какво? Уния туристи сега ще дойдат тук, Е по тази пътека. И нагоре цепи. Ще ме цъфна, чакам малко се. Нагоре цъфна, да. Колко има пътека долу? Той си има, ние караме подправени. Така не е готово.
Продължаваме си ние търсенето на кеша, вече по някаква пътечка очудващо и се движим пак към крайната цел. Даки, че е доволен, защото терена се стана 2 вече и се задъхва по-малко. Така, минаваме под лифта, обаче това май не е същия лифт като гори, защото това ни башка. Така, значи само да спомена, че тук има някаква маркировка. Да им си GPS. За това говоря, че много са дразно те таки изпълнени мъгълски истории пак. Секунда да проверим координатите. Последни 50 метра, слава богу, че се отделихме от данната пътека, защото мъгли everywhere. Просто е някакъв ад. Приближаваме Ground Zero, така че да се съсредоточим върху геокешинга предлагаме. Не, така се отдалечаваме. Насам сме се още. На колко метра? Ами, сега ще ти кажа, като наближим вече съвсем над 10 метра някакви. Значи... тук между някакви дървета... Чакай. Да, точно между дървета има. Нямаше ли някаква дупка да се лъжа? Не. Ето насаме. Да, точно насаме. Ми да, вече сме на Ground Zero. Ето като гледам. Там долу не видя. Какво търпим? Ми кеш. Кеш. Не знам. Не е микро. Някакъв малък ще, няма да е нещо голямо. Така, тук сега почва вече същинското търсене. Намерил? Да. И аз точно за там гледах. Само че от тази страна. Страхотно място. Дрънка ли? Да. Дрънка. Отбележа, че това е 50-тия ми намерен кеш. 50-та ви кутийка. Орфеус кеш. Айде да го отворим тук скалата. Ето е добро местенце. Идеално даже. Да, си не вярвах, че го намерим този кеш. Аз като четах постовите в форма си. Ще се пребия тук. Си викам, това е някакъв хипертруден за намиране на този кеш. Но той не е изобщо труден. Качваш с ливчето или идваш с колата. Я покажи първо какво има. Това е лога. Между другото, обувките играят, ако ги виждаш. Да. Не знам на камерата да я се вижда. Да видим какво друго има вътре. Добре. Покажи на аудиторията. Аудиторията имаме, това майче е магнич или снежанка с някаква. Не е снежанка. Това е карта на някаква... Чешка република това е. Да. Не е нашо. Имаме една запалка, която даже и работи. Имаме... парички леи. Банкнота леи, да, една лея, румънски. Имаме котенца. Дед пак се смени, не знам колко се вижда пак. Това е нещо интересно. Финерчи. Лед финерчи. Без батерия. Някаква визитна картичка, естествено. И нормалните джунджурийки, които може да... Кукички за риба, да. 1-2 може да някакви допълнителни. Стрелка. Капаччето на стрелката. Долу. На което пише си. I love you. Тяхта лъжичка и стихинки. Една монета, от които ще си взема, защото това е 10 баня. 10 баня. Така, да си снимаме размяната. Оставяме доста работи, защото кешчето е готино. И малко хора идват да го търсят. Тук не знаем защо, може би защото е планински кеш. Но си заслужава да дойде да се намери. Това е важно.
истински обувки вече. С моя travel bucket 50 и ми кеш. Малина вила сетълмент. Звучи много цената. Settlement. Това е всичко на английски, даже го няма на български. Вярвам, че идват чужденци повечето, но все пак. Уважавайте си езика в България си все пак. Пак сме на готиното лифче, само че вече се връщаме от Снежанка. Намерихме си кешчето, много готин кеш. Пак на STM, един от най-старите кешове в България, 2002 година е сложен. И просто трябва да е, според мен, поне в списъка на всеки си уважава си геокешър в България, трябва да го намери този кеш. А изобщо не е труден, между другото. Хората се тръгвали от някакви хижи и от само там да го търсят. Ние чисто и просто се качихме на лифта и за половин час го намерихме. Беше много яко. И сега се прибираме да ни ударят по една печат и се цакам с Смолян. Следващи кешчета ме чакат. Дака, че искаше специално да снимам навръщане лифчето, този път няма хора. Но те хората са качиха, в смисъл... Не е ли там на Смолян, което е... Кое? Не знам. Може да е Смолян на 15 км, може да се виждат. Горе обаче някакво запладня такова, след като слезем долу сигурно ще... Та така, това е.